На открито заседание Комисията за енергийно и водно регулиране в специализиран състав енергетика обсъди доклад във връзка с внесеното на 10 август заявление на Булгаргаз за утвърждаване на цена за месец септември на тази година, по която общественият доставчик да продава природен газ на крайните снабдители и на лицата, на които е издадена лицензия за производство и пренос на топлинна енергия. В съответствие с изисканията за публичност и прозрачност на институциите, докладът на работната група беше публикуван предварително на интернет страницата на регулатора. В откритото заседание участва изпълнителният директор на Булгаргаз Деница Златева, съобщих от пресцентъра на комисията. След анализ, изготвен въз основа на предоставените от Булгаргаз данни и документи, и след направени изчисления в доклада на комисията се предлага цената на природният газ от 1 септември тази година да бъде в размер на 59 лева и 27 стотинки. Това е цена без достъп, пренос, акциз и ДДС. Предложената цена включва компонента цена на природния газ на вход на газопреносните мрежи, компонента за дейността обществена доставка, за регулиране на цените на природния газ, както и компонента покриваща разходите на Булгаргаз за съхранение на количествата в подземното газохранилище Чирен в изпълнение на задълженията по плана за действие при извънредни ситуации. В заявлението на Булгаргаз са посочени цените на отделните доставчици и количествата природен газ. Общественият доставчик е формирал общото прогнозно количество за вътрешния пазар от три различни източника. Ценовия микс за месец септември е включено цялото договорено количество азерски природен газ, доставен по интерконектора България-Гърция, съгласно дългосрочния договор с Азербайджан. Тези количества покриват 53,84% от потреблението за месеца и имат ключово значение за постигането на благоприятни цени на синето гориво. Булгаргаз е сключил за месец септември два договора за доставка на втечнен природен газ търговци от региона след тръжна процедура при изисквания за минимална доставна цена и предложен начин на плащане. С осигурените количества се покриват ангажиментите на обществения доставчик за месец септември. Към крайните снабдители и топофикационните дружества, както и количествата по двустранни договори с индустриални клиенти. Унгария иска забрана на Европейския съюз за продажба на украинско зърно да бъде удължена след изтичането и на 15 септември. Това обяви началникът на кабинета на унгарския премиер, цитиран от Националното радио. Гергей Гуляс предупреди, че Будапеща е готова отново едностранно да наложи забрана за внос, в случай, че Брюксел не удължи мярката. През април България, Унгария, Полша, Румъния и Словакия забраниха вноса на зърно и други селскостопански продукти от Украина. Впоследствие те отмениха забраната в замяна на решението на Европейската комисия да наложи ембарго върху доставките на 4 вида зърнени и маслодайни култури – пшеница, царевица, рапица и слънчоглед. След едно удължаване през юни тази забрана изтича на 15 септември. Освен Унгария и Полша настоява Евросъюзът да удължи ембаргото поне до края на годината. Варшава вече обяви, че няма да отмени забраната за внос на украинско зърно, дори ако Европейският съюз не се съгласи с нейното удължаване. Бизнес климатът в Германия продължава да се влошава, като съответният индекс на Мюнхенския институт ИФО спада за четвърти пореден месец през август до 85,7 пункта. През юли индикаторът намаля до 87,4 пункта, сочат сезонно коригираните данни на ИФО, получени в БТА. Оценките на германския бизнес за текущата ситуация падат до минимум от август на 2020 година. Компаниите са все по-песимистично настроени за перспективите през идните месеци. Германската икономика все още не е излязла от затрудненото си положение, алармират още експертите. В промишлеността през август бизнес климатът също е надолу. Производителите са по-малко доволни от текущото си състояние, като показателят е на отрицателна територия за първи път от октомври на 2020 година. Очакванията за бъдещото развитие на бизнеса остават крайно песимистични. Компаниите се оплакват все повече от намаляване на новите поръчки. В сектора на услугите бизнес климатът се охлажда значително. Доставчиците на услуги очевидно са по-малко удовлетворени от настоящото си положение и също така очакват по-нататъчно влошаване. Слабото представяне на промишлеността влияе негативно на транспортния и на логистичния сектор. Търговията, индексът на бизнес климата също се понижава през този месец. Фирмите оценяват сегашното си състояние като значително по-песимистично, а очакванията за бъдещето стават дори още по-мрачни. И в строителството индексът на бизнес доверието се понижава, а компаниите са все по-недоволни от текущото си бизнес състояние.
Средната цена на петрола на организацията на страните износителки на петрол ОПЕК вчера спадна до 85.71 долара за барел, информира петролният картел на сайта си. В сряда един барел се продаваше за 85.84 долара. За определяне на цената на петрола на ОПЕК се използва така наречената петролна кошница, включваща 13 сорта петрол за износ на страните членки на картела. Саудитска Арабия, Ирак, Нигерия, Либия, Ангола, Иран, Кувейт, Венецуела, Обединените арабски емирства, Алжир, Габон, Конго и Екваториална Гвинея. Историческият максимум за кошницата на ОПЕК е цената от над 140 долара за барел, отчетена на 3 юли 2008 година. Цената на барел петрол се определя чрез извеждане на средната аритметична величина от котировките към момента на закриване на търговията всички сортове от кошницата на ОПЕК от предходния работен ден.